уважаеми зрители, продължава нашият поздравителен концерт. Аз ви казах, че днес ще бъде доста различен, разчупен и много приятен. Точно за това сега ще ви представя нашият колега Христо, който следващите няколко анонса ще приема вашите поздрави в нашия ефир и ще представя песните. Запомнете го добре, защото може би в скоро време редовно ще го виждате по телевизията. А сега представям ви Ицо. Ицо, заповядай. Благодаря ти, Деси. Здравейте на всички зрители на канал 3. Много ти благодаря. Ти ходи да си починеш малко обедна почивка, няма да е зле. Добър ден на всички зрители на канал 3 от Христо Райков в дъждовния неделен ден за цяла България и за тези, които ни гледат извън България, може би при вас е слънчево. А ако не е слънчево, бъдете ни си на нашите ефирни телефони, които са изписани ето тук някъде долу. Колегите ще ги пуснат. 08894803, 08894805 за вашите музикални послания и пожелания към вашите близки. Очакваме ви. Имаме зрител на телефона. Здравейте! Здравейте! Кажете, кого ще поздравим? Панайот, искам да му кажа, че много обичам и песента на Нино Телос, ако може. С коя песен? На Нино Телос. Ами добре, ще видим дали ще може да изпълним тази песен. А ви откъде се обаждате? От Пловдив. От Пловдив, добре, за вашият любим. Приятен ден ви желая в Пловдив. За вас приятел. Благодаря. Така, за любимия, от неговата любима, чухте поздравът в ефир, след малко ще видим и песента. Имаме ли други зрители на телефона? Ами в момента нямаме, така че моля, маестро, музика! Само си намалете телевизора и тогава ще стане разговора, иначе няма така как да се чуем и да си говорим. Много ще се забавим. Намалихте ли го? Да, бе. Супер! Кажете сега кой ще поздравим. Поздравяваме, от Койнаре сме. Поздравявам внуците ми Тоши и Андриан. Тоши и Андриан. Които са остров Крит. Окей. С Бате Шефе. Бате Шефе, ще го чуем малко по-късно, Бате Шефе. А ти как се казваш, приятелю, от Койнаре? Как се казваш ти? От дядо и Мани. Добре, чухме поздрава. Бъди жив и здрав, желая ти усмихнат ден, по-късно Бате Шефе, специално за тебе. Приятен ден. Така, ще продължим с още страхотна музика от ефира на канал 3, Пепа и една много слънчева и готина песен за днешния ден. Моля, имаме зрител на телефона. Изпреварихте ме. Здравейте! Ало? Здравейте! Здравейте, добър ден! Къде да отиде това русото момиченце, водещата, къде беше тук до сега? Моля, за водещата искате де? Да. Ами водещата малко по-късно ще дойде, колежката. Ама кога ще се появи тя на екран? Ами нека първо да си хапна обяда, пуснал съм я обедна почивка, малко да заместа колежката. Добре, защо ли ни покани и нас на този обяд, да видим какво е този телевизионен обяд? Ами по-късно тя ще ви каже, приятелю, желая ти лек и усмихнат ден на теб. Моля колегата, който е в ефирната апаратна, да пусне нещо там да се търкаля. След малко още поздрави!